Здравейте, дами и господа! Намираме се в Мерцедес Б-класа. Кой е тук? Аз съм. Кой може да е? Кой му? Кой очаквате ви тук да е, бе? Ей, леко е. Една Б-класа, тук е върви още една Б-класа. Мали, много колиново нещо. Я класа тук, гледай. На таблета, на търскрина, какво става? Цветовете на дъгата. Тук може да се сменят цветовете на дъгата отдоле. Може да връткаме, да сменяме цветовете. Некът някой фалове, некът някой фолцваген. Цветове колкото искате може да смените отдолу. Его за брой, безброй цветове. Ко ще парши, ще учиш, ко ще правиш. Опа! И сменяме цветовете. Моли, беличко, розовичко. Айде розовичко. Значи да му е розовичко. И наивито. Еко да правим. Опа, розовичко. Опа, може да направим зелено. Его за зелено. Зелено амбиент белeuchtung. Тъй, повечето ли няма цветовете, има дори и АМГ-тата няма толкова, или какво става. Б-класите имат много. Що? Защото са готини. Какво правим сега тук? Има на това, на фаровете, на огледалцата, Дори и това тук свети, ето тук мерцедесчето, бенчето и то свети. Опа! Да свети. Шалгейка да има. Тъй. Какво правим тук? Опа! Количката виж как стои с джантичките. Същите джанти се служили. Опа! Ехо! Само бял салон нямаме. Вътре имам по-хубаво. По-хубаво, че нямаме бял салон, защото лоша работа. Много лоша работа. Тук може да видим какво става с двигателя. Колко е харчил. Тук какво става? Може да видим. Кой знае какво може да видим? Никой не знае какво може да видим. Телевизия няма. Булсата не сме го платили. Какво да се прави? Тук Betriebsanleitung, тралала. Тъй, его зад го. Опа! О! Седалчици, медалчици. Малко мъртни другата камера на задичка. Опа! Ана десно, ана лево. Ана десно, ана лево. Гледай как се върти тук звездичката. Опалянка. Опа! Тук превключва скорости, морости, перца, мерца, напред, назад, плюс, минус, опа! Така. Кой ми е тук? Тук има някаква дижавка, където и аз не знам за какво става да служи, ама... Тъй. Еко телефонче нещо ще да се. Тук има едно USB, две USB-та. Две USB-та. Едното за да си зареждаш телефончето, другото, апа. Това е много важно екстра. Не всички Б-класи има. Това е допълнително се поръчва да ти държи чашката. Повечето тази джаджа пластмасовата нямат. Тук са търкалят чашите вътре. Виж какво работи отвънка. Чакай да изгасим да видим, ще светне ли, какво ще прави. Видим какво става тук. Тук мерцедес, ще виж как свети долу. Опаля. Сега да заключим. Оп, заключихме. Виж, мига. Да отключим сега. Оп. Ама няма ли ме посрещнеш? Диване, защо не ме посрещаш? Посрещни ме, бе! Или много светло. То е много светло, затова не ще ме посрещне. Охо! Но то на огледалото като моето е, гледай котка. SOS бутончето. Тук. Оф, он, тралala. Алармичка против кражби, да не могат да дигнат. Аз те дигнали, аз се разпищявах колата, почва да мелдва насекъде. Тъй. Това как ме кефи тук, как свети. Тъмните джамове. Кой там бе? Не се вижда. Тук има, опа, трябва два пъти да натисне да се отвори. Така, тук свети отдоле, отгоре, от всекъде светят разни лампи. Тук дори долу има, виж как чистичко, журини, чистички, хубави сте очици, не ги пази чистички. Браво. Тук какво става? Лилавко свети, да, защото е дамска кола. Трябва да свети лилавко. Кой има отзад? Нищо няма отзад, празно. Все още е празно, има да пълните. Тъй. Седалчите с бели кшилви. Кажи так. Разбира се, като една кола с
Две врати. Седалката пада напред. И това беше от нашето представяне на Б-класата. Това е Б-класа. Класа Б. Не А. Б. Б. С големата джанта. 18-ка джанта. Мигай. Тъй. Айде, до скоро чуване и виждане. Така че трябва аз да обикаля малко да раздвижа моята, че вчера само 400 км минаха. Ай, лека нощ!